Кой е най-прекрасният звук, който може да си представите да чуете? Дали това е чуровикането на птичките сутрин? Или новата песен на любимият ви изпълнител? Не! Най-доброто нещо, което може да чуете на света, е спор между жени. Ти си като латерна, бе, човек! Бах ти тъпата пачавра, майна! Мокни веднага, ма! Ти си бах ти простата пачавра, майна! Не ставаш за нищо! Днес ще гледаме врякане на патки, които не могат да се разберат. Много хора поискахте да го гледам този клип, така че ето ме и мен най-накрая. Много хора, да. Двама човека. И единият беше суриката. Здравейте, скъпи приятели! Днес, може би, ще станете свидетели на едно от най-скандалните рейтвания до момента, които сте гледали някъде в световен мащаб. Йоане Петро, успокой се малко. Не ми казвай на какво ще ставам свидетел в това видео. Кажи ми кога ще стана свидетел на нов сезон на Кървава луна. Чакам от години! Омръзнаме! Сега, нали, знам, че някои от участниците ви липсват, като, например, ето е това момиче, доколкото разбраха, май се е умъжила за мюсюлманин, който е отвлякал в Турция. Не съм сигурен, но вярвам, че ще успеете да се справите и без нея. Свързвай се с антилопата и организирайте нещата. Оф, мамка му. Сега съвсем бях изключил. Всеки път в клип, като спомена Йоан Петър или антилопата, в коментарите ми се появяват и тия тъпи бавно развиващи лапата, които не спират да ми мрънкат! Не може ли просто нещо да им се случи и повече никога да не ми коментират? Да, аз съм ужасен човек, нека го изясним от сега. Изобщо не претендирам, че съм всякакъв извисен морал. Да, аз бих се смял с глас, ако някой от тези тъпи лапата падне пред мен, прибие се и почне да реве. Поне си мисля така аз. Защо? Защото вижте кои са и нашите участнички. Имаме си простка номер 1, простка номер 2, някаква рандом номер 2, гадна досадница и някаква трета рандом, дет не знам кога е. Нямам търпение да дойде в момента, в който Роси ще почне да брънка и да се обяснява, докато Анджела и Кристина среща като гадна селячка. Коя от вас има най-ниска хигиена? Подредете се от 1 до 6. Ами аз със от тук се махам. Аз някъде няма да се бутам най-хигиенично, но мисля, че някъде тук трябва да съм. Да. Да, мисля, че трябва да съм някъде тук. Аз се къпя, поддържам се. Най-малкото моята работа не ми позволява да съм вмирисана. Вау! За първи път да съм съгласен с Анджел. Представете си вие да сте от тъжните чичковци, които и дават пари за OnlyFans-а. Не би ви било гочено да и гледате снимките и да ви мирише на развалена риба, нали така, приятели? Коя от вас има най-високо самочувствие? Подредете се от 1 до 6. 6 пак ли е за самочувствие? Не, по-скоро от 1 до 6 вече първа позиция с най-високо самочувствие, 6 е с най-ниско самочувствие. Добре. А, със сигурност не съм добре, аз бих застанала за това. Това сме ние, Даниел. Ма много бързо се нарежда, аз търсих някаква интрига този епизод, вие... Значи не съм съгласна ти питаш, да съм тука. Чакай, ти питаш кой е с примерно най-високо самочувствие, не дали има покритие, а дали... Айде! Почва се с скъпливите коментари. Въпросът е, Ронси, ти от хората с покритие ли се? С какво всъщност се занимава Ронси? Единственото нещо, което съм видял от нея до сега е да е досадна. Това ли работиш, Ронси? Да ми пилиш нервичките? Анджи, 30 секунди, защо ти си на първа позиция с най-високо самочувствие? По принцип трябва да сме с Даниела тук на едно. Да, ние трябва да сме. Обаче няма как, затова тя ми предостъпи. Еми, аз смятам, че имам най-високо самочувствие, смятам, че има покритие за... Абсолютно във всяка основа и така. Точно така. Как няма да имам самочувствие, когато то произлиза от горната ми работа да се възползвам от тъжни и неуспели в живота чичковци, които да ми казват какво да си набирам задника. Коя от вас е най-красива? Анджи, 30 секунди, защо ти си на 6-та позиция? По красота ти се нареждаш, все едно си най-некрасива от всички. Защо така? Защото аз не съм най-красивата, аз съм най-секси от тука. Бе, не мога да се съглася, че си най-секси, Анджела, нали ще ме извиняваш? И една от причините е, че докато правя секса с момиче, което би трябвало да е секси, аз би трябвало да се наслаждавам на това изживяване. Обаче как се очаква да ми е приятно, когато е тая гнусна котка ще ме гледа през цялото време? Представям си как правим каквото правим и тая гнусна котка ме гледа в очите през цялото време без да мига. Коя от вас е най-дразнеща? Подредете се от 1 до 6. Най-дразнещ до най-малко дразнещ хората или до най... Аз някъде в средата съм доста дразна, така че ти трябва по-назад, аз съм Аз съм много тихичка, аз на мен гласи.
Е, поне се радвам, че колкото и да се мразят, колкото и аз да ги мразя, най-накрая настъпи момент, в който да се съберем всички, да си стиснем ръцете и да се радваме, че сме на едно и също мнение. Че онлифенсърките, които са заблудени, че са стойностни хора, са най-дразнищите, следвани от гадното Русоплян Пауло. Най-накрая имаме хармония на този свят. Браво, ще се разплача мамка. Коя от вас има най-много бройки? Подредете се от 1 до 6. Е, къде тръгна ти? Да, да, вие със сигурност трябва да сте... Вие базикаме ли на... Е, онлифенсърките, чакайте, къде тръгнахте? Аз трябва да има рефер, тук е който казва. Ами, заради работата ви просто така. Ама чакай, вижте, че има връзка 4 години почти с нейния приятел, примерно. Не, аз не говоря за онлифенс. Добре, бе, защо са такива? Мрам! Защо просто всяка една от тях ми се каже, бройките не се наредят по числата? От най-голям към най-малко. Да, аз мога да се обоснува защо смятам, че имаш повече бройки от мен. Аз съм виждала твои снимки и видеоклипове с поне 10 мъже, което автоматично биеш. 10 мъже! С поне 10 мъже! Първо, защо си гледала над 10 нейни клипчета, за да ги виждаш тия 10 различни мъже? Второ, предполагам, че почти всички клипчета са first person и лицето на мъже не се вижда. Как разбра бройката им тогава? Представ се как седи и се скролва и тъй клипчета на Анджела и се прави някакво проучване за бройките. Добре, на този клип патлакът е леко закривен наляво. Добре, така. А, ето, на този клип пък е леко закривен надясно. Добре. На този клип пък патлачанът е по-дълъг от предните. Той е пък е черен. Как ще знаете това без да кажете в някакви... Виж, как ще знаете без да кажете ориентировачно над 5, над 10, над 50? Благодаря ти, Йордан Петре. Радвам се, че си ти да вкараш малко ред там. Значи имам около 5 момчета, с които съм спала и останалото е жени. Много жени. Колко не жени? Са много. Ама чакай сега, те жените пак са бройки. Това е бройки. Кажи бройка. Над 20 жени има. Ами автоматично ни биеш, Анджи, следователно. Ма чакай сега, ние говорим за мъже или за жени? Не, говорим за бройки. Добре, окей, заставам на номер 2. Вижте по, какъв е смисъла на това? Тия тука просто седете си краката една на друга и няма никакъв екшън. Няма бой, няма кръв, няма жертви, няма нищо. Затова отправям предложение към всички гледащи. Станете ми членове на канала, дайте ми пари и аз ще ги инвестирам в подобен формат, само че и с оръжия. Пак ще е същия формат, ще бъдат карани на някаква бойна площадка, обаче отново ще им бъдат задавани подобни въпроси, на които да трябва да се подреждат. И когато има неразбирателство, оръжията ще влизат в действие. Някой път ще са огнестрелни, друг път ще са такива за близък бой и всеки епизод ще си има разнообразие. Мамка, но това е добра идея, да знаете се. Хайде, приятели, нека я реализираме заедно. Аз, примерно, много бих се радвал да видя как някои от тези тук са с пръснати глави. Повлякох се, извинявам се. Приключваме. Добре, някой може ли да бие нейните 20 бройки с жени? Е, само... Може ли? Не може. Де факто... А за мъже? С мой кръмодай! Говорим за бройки, пача. Ами добре, нека докато сега се нареждаме за въпроса кой има най-много бройки, някой да каже дали има повече бройки от Анджела. Добре, няма Анджи, заставай на първо място. Ама те са жени повече, това не е реално! Много се дразня колко е проста тая. Представете си една супер мрачна версия на Gangnam Style и така се чувствам в момента. Аз със сигурност не съм спала с над 25 човека. Ако някой друг е спал, може да дойде тук на първо място, ама иначе Анджи може да си го вземеш гордо. Да, аз съм тук на номер 2. Ако някой ден също сте идеята си за този формат с оръжие, Анджела, ти ще си първата поканена. Чакайте да я оставя тази братва някъде, че сега като ми светна Джон с тейкона за демонизацията и ще разрева. И все пак в крайна сметка, не ти ли е точно това работата? Да си купи. Защо тогава ти е срам да си го признаеш? Нали имаше много голямо самочувствие и беше много горда от себе си. Не, си ми достатъчни. Ама чакай сега, едно е да кажеш 20 бройки мъже, защото това звучи по един начин, друго е да кажеш жени. Значи сексуалните отношения с човек от същия пол не се броят за такива, така ли? Това значи ли, че ако съм гей и цял живот по цял ден се думкам с мъже, ще съм тесен? Коя от вас е най-харесвана от хората? Подредете се от 1 до 6. Ще на последното място, защото... Ела. А, 6-то е най-нехаресвана, нали? Да, най-харесвана. Най-нехаресвана. Рони трябва на първо. Не, чакай.
аз със сигурност не съм най-харесвана, защото според не сте чели коментарите на къща на инфлуенсерите. Вижте какво, другите три да правят каквото си искат и да се поставят където си искат на първите три места. За мен е важно Ронсо и другите две инфлуенсърки да са накрая. Аз едната от тях нямам никаква представа коя е, де, но щом се занимава с OnlyFans, за мен просто е ясен факта, че е Миндил. А чакай ти, защо е на последно място? Еми, в принцип, мене не ме харесват изобщо. Ми, явно не знаете нейната история с социалните мрежи. Не, няма да я разкажа сега, но да. Е, стига де, моля те, разкажи ни я. Много ми е интересно каква ти е историята. Че когато съм била на 14, просто ми изтече пухнато. Това е. Какво? 15? На 15 съжалявам. Колко интересен е нашият свят? На 14 някои са правили порно. Аз тормозих дебели деца в интернет. Хубаво е, че всеки си имал своите хобита като малък. Ама аз не знаех, примерно. Хората съдят по точно това, какво се занимаваш. Да, ето, примерно, както има хора. Дори да ти е изтекло по грешка. Нормално ли е 14 години да ти пусне, например, ако си майка? Еми, нормално ли е, ама питай бившия ми приятел, само питаш мене. Ти защо не питаш какво се е случило, че да се стигне до там? Ако си ми дете, няма да питам какво се е случило и що се е случило. Директно е позволено. Еми, значи това говори за теб. Боли ме от това, което ще трябва да кажа. Но съм на страната на Анджела. Разбира се, не е окей да правиш секс на такава възраст. Обаче, когато ти си малко тъпо 14 годишно лапе, на което му бушуват хормоните, не може да се очаква от теб да правиш най-адекватните неща. Затова и ако допусне някаква грешка, не трябва да му пия шамарите, както тая тъпа, която каза, че трябва да правя, а да му обясниш къде му е грешката и реално да я запомни и да не я повтаря повече никога. А пък в този конкретен случай даже тя не е най-лошата. Нали казаха, че някакво момче е разпространило клипа. Какво трябва да значи, че това не те интересува? А, някакъв пикро разпространява порнографски материали с 14 годишната ми дъщеря. Майната му да прави каквото си иска. Обаче ти 14 годишна пикло, от която се очаква да си перфекта. Как може? Съжалявам, че ще ти го кажа, но ще бъдеш ужасна майка. Глежда ли каква майка би била ти и как би си отглеждала детето и знаеш какво точно това? Точно това, което ти не желаеш, точно това ще ти дойде на вратата един ден, помни ми думите. И когато детето ти каже: "Мамо, бившето ми гадже ме изнудва и ма снима гола без аз да знам", или докато прави еди си какво ма снима без аз да знам, да видим как ще реагираш ти като майка. Моля! Защо подкрепям Анджела за нещата, които говори в момента? Света не трябва да работи така. Чао, че майката не си е свършила работата и не е научила детето си. Не всеки може да има майка вижда по себе си и така нататък. Разбира се, че в такива ситуации вината е на родителите. Никой не го отрича това. Но не е ли по-важно първо да оправим проблема с олигофрена, разпространяваш по-дърските материали на дъщеряци? И после да се разправяш с нея във вас на спокойствие. Е първо да почнеш да гледаш Амарошко с вас, защото клипът все още се разпространява. Пък и нали никога не знаеш човека от какво семейство произлиза и дали изобщо е имал такова. И особено като си дете, родителите ти влияят много на психиката. Затова при възрастни хора не приема много оправданието, че са такива, защото родителите им като малки са направили или какво, защото ти винаги имаш избора да превъзмогнеш тези травми. Но не можеш да очакваш подобни размишления от 14 годишно лапе. То просто се подава на травмите и започва да допуска грешки. Така да разбираме гледната точка и на русите за родителството по принцип. Но в случая забравят, че говорим за 14 годишно лапе, което е напълно нормално да допуска абсолютно всякакви грешки, както прави всяко едно лапе на тази възраст, между другото. И също така и не знаят и та момиче от какво семейство произхожда и дали изобщо е имала такова, пък това е много голям фактор, нали, за психиката и когато е била дете. Те май и двете руси казаха, че не са имали семейство и за това не оправдават това, че тя е допустила грешка, ако тя също е нямала семейство. Ама това, че всички сте нямали родители, не означава, че сте преминали през едни и същи неща в живота. Няма хора, на които животът им да е идентичен, да се развият по един и същи начин, нали? Сексуалното образование. Пак казвам, има хора, които няма кой да ги образова. Оле, това човече има не хора, които няма кой да ги образова. Защото ти говориш глупости. А, не, ти не мога да приемаш, Анди. Защото ти говориш глупости, човек. Вената ти на носа излезе, погледни са. Вената ти на носа ще излезе. Може да ми говориш на един човек, но не аз ти казвам, не може ти да обвиняваш и да казваш, това е защото родителите ти си свършили работата. Да, как може да свършиш ти, при положение, че ти не знаеш чая дали примерно има родител, който да я насочва, дали е имал някой до нея, който да я каже, не, това не е правилно. Еми, браво, Евола! Еми, браво, Евола! Успокой са, вената ти ще
изкочи. Та, вече е много, чакай, това е много изтъркано. Тиняша, да. Да, много е изтъркано да оправдаваш поведението си като дете с това, че родителите може да не са били перфектни, въпреки че те са основата за изграждането на психиката ти на тази възраст. Как тия двете русите успяват да са толкова досадни? Осъзнаваш, че имаш проблем, когато си най-досадния в стаята, въпреки че Янчел е там. Тогава разбираш, че си стигнала ново дъно, което допреди ти се е струвало недостижимо. Чуй, Анджи, защото се е случило, да можеш да си компетентна в един разговор, трябва да можеш да кажеш твой опонент. Ти да си знаеш само твоето. Добре, добре, прекъсвам ги. Пълни глупости, които моля няма. Те, другия път, като ме викаш да правим такива вида, без такива... Да, да, разбираш ли? Айде повече да не ме викаш, ако ще кажеш който и да е, понеже аз съм много специална и заслужавам много специално отношение. Точно така, ти си много специална. Все пак си известна със само единствено с това, че мрънкаш и досаждаш на всички и всичко. Гледаш е жена на 8-9 дена, знам на колко години, с мъж, кариера, дете, бременна с друго дете и в същото време с психиката на 16 годишна в цикъл. Как е възможно да си толкова незрава? Така ли вече всички останали тук са супер зрели? Норон си у нас просто бият тапометъра. Което, нали, когато биваш сравнявана по интелект с OnlyFansърки и губиш, Не знам. Какво приема ти това? Ти не си нормална, наистина. Защото не можеш да говориш глупости. Ти не, защото... Айде, значи не си имаш нове. Не, че да си измъкна. Защото е бременна. Някой да ми спре. Приема и тя е кръжа. Спрете ги! Йоане, пани ги за косата и ги довлечи обратно. Ще говори, тя, че родите ми са сестър, пейста. Добре, стига. Ама те всички се измъкват! Чак ти има още един въпрос! И Петър има още един въпрос за задаване! Просто отиде им го задай отвънка, докато се пушат цигарите. Ти, Анджела, ти стига да гляме как говориш на хората. Тихо, не се обаждай. Ама, дразни ме, бе! Малко да млъкне! Няма да млъкна! Само защото да дразна, свиня! Да, точно, значи ти можеш да говорят през хората, да говорят за родителите на хората. Аз когато кажа, че не е така, не можеш така. Бийте се! Защото това е. Бийте се! Казвам ви, идеята с оръжията е страхотна. Сега вместо да слушате кракане извън сцената, можете да гледате разбити крайници и пръснати глави. Казвам ви, дайте ми пари, ще го организирам, ще бъде супер забавно! Да. Не може да просто да се закъпят и квачки да се правят на тези. Чем да цигара, ще но след досах. Не. И какво като в твой град? Ти ли го държиш твой град? Ти ли си, Софията? Лицето на Софията? Твой ли е града? Кой си ти, че да е твой? Щото... Той е моя град, вика. Моя град е, вика. Ей, пучо! Моя град бил. Ама чакай малко, бе. Кой си ти? Твоя град? София, твой град. Чакай малко. Да не би приятелят на Ронси току-що да каза на Анджела да внимава, защото е в неговия град. Какъв е тол кринджар? Да не се им пусна някакъв газ там да им смъкнат и без това ниското IQ на всички. Ами това беше от всичко, много ми хареса, много съм доволен, че го гледах 40 минути. Прекарах 40 минути, гледайки как тъпи патки с общ IQ 10 се бракат една на друга като бавно развиващи. После се чудите защо психиката ми се била разпадала. Почвам да изстрашавам, разбирате ли го това нещо? Той е YouTube ще ме докара до някоя психиатрия. Ще седиш и утре в колата е така. Приятели, не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал. Ако ударя 30 000 абоната до края на годината, ще си изям пестисите на лайвстрим. Все още не мога да повярвам, че застанах на страната на Анджела за нещо. Потрес съм от себе си. Мама, пък какво да направя като Ронси и другата Руса? Някак се успяха да са по-прости даже и от нея. Крайна сметка цялото нещо беше просто едно врещение и недоизслушване. Ронси и другата не спират да врещят, Анджела и тя не им отстъпва, никой не доизслушва никого и не иде да си застреля в главата. Личи се, че всички там са супер зрели хора, браво, браво! И най-важното е, че аз мога да седя тук, да си говоря каквото си искам, защото приятелят на Ронси притежава София, а аз не съм оттам. Защо всички са толкова кринжави, бе?